Добре дошли на първата национална конференция на Конфедерация Рудари власти в Република България. И представя нашия най-голям гост, кмета на община Саково, инженер Атанас Стоилов. Петър Стоилов, най-големият и добър адвокат в Република България. Борислав Малевски, български родолюбци, арменска общност. Атак Тезаян. Ян Харалапин, старши секретар в село Бранец, който иска висшето управление, полага много усилия, много грижи, дава всичко от себе си да работи с нашия етнос. Аз лично му благодаря и за присъствието днес. Димитричка Димитричева, дружение и преградка. Иван Колев, преградка. Колегата Станимира Радева, Зашко. Иван Димитров, най-големият партньор в България. Казвам това, защото много пусти изпитания, които нямат нищо общо с действителността. Аз и Огнян съм в течение абсолютно всичко изпитани по времето на тези се говори толкова много по съжаляване. Георги Господинов, Петна Бъглев. Иван Василев, Петна Любимка Ребело. Пламен Янков, Белченко. Красивит Костов, Атанас Иванка, Леница Олевич, Емил Георгиев, Служение, Обединени български горни патриоти. Власи. Колегата Тодорка Иванова. Имаме госта от Бургас, Велико Търново, Добрич, Ловеч, Шумен, Руси, Разград. Вероятно пропускам някой, за който предварително се извинявам. Давам думата на нашия председател на Конфедерацията Димитър Димитров да представи управителен съвет и контролен съвет. И да даде думата на гостите. Благодаря.
Родари, която се организира тук под егидата на нашата конфедерация на българските власти Родари. Благодаря на неправителствени организации, благодаря на всички, които днес присъстват и искам наистина да дам една почет и уважение към господин инженер Атанас Стоилов, колкото толкова години сме заедно, работим съвместно и е бил съпричастен и е помагал да участва в нашето развитие. И сега искам да дам думата на господин инженер Атанас Стоилов, кмет на община Аксаково. Уважаеми дами и господа, за мен е привилегия да присъствам днес на първата национална конференция на Националната конфедерация на българските власти Родари. Една организация, която тепърва предстои да стартира своята дейност. Това, което прочетах и говорих с Митко Петър на Игнатиево, е устава, целта, която е поставена. Мисля, че през всички тези години ние сме подкрепили и сме работили в тази насока. Още в далечната 1999 година, когато аз за първи път спечелих изборите в община Аксаково, първото нещо, което направихме един анализ, се оказа, че в община Аксаково, в населените места, които са 23 на брой, голяма част от кметовете, които бяха избирани, бяха не от населените места. Примерно на Визовско кмета беше от Варна. На Любен Каравелово също кмета беше от Варна. Само на Въглед беше Христо, който първият с него започнахме да кмет. И ние още в началото направихме така, че да се изберем кметове, които са местни, които живеят тук и живеят с проблемите на населените места. И още от началото сме започнали с Иван, с Веска, с Митко. Юлиан помагаше страшно много, тъй като в самото начало беше трудно да се организираме и да направим по-добри структури. И мисля, че през Иван на Любен Каравелов, който също беше тогава, и направихме така, че във всичките населени места се сложиха доста средства, не само в самия град. И мога да ви кажа, че в начало почнахме с училищата и в момента всички по-големи населени места, защото Родарите, където живеят, пред нас след Аксаково са Игнатиево, Любен Каравелово е трето по големина, Въглен и Изворско. Най-големите села са те. Ние направихме училищата, защото единствено Изворско имаше училище, което беше занемарено. В Любен Каравелово децата живееха и учиха в бараки, в Въглен беше изгоряло. В Игнатиево също имаше проблеми. В момента във всичките тези 4 населени места има ремонтирани нови училища. Липсваха детски градини. Виждате каква детска градина сме направили в Изворско. Същата има в Въглен в момента, в Игнатиево е ремонтирана и цяло и сега в момента започва изграждането на чисто нова детска градина в Любен Каравелово за 4 групи. След това започнахме с читалища. Всички читалища са ремонтирани. След това започнахме с спортните игрища, детските площадки. Виждате тук какво съоръжение сме направили за хората. И мисля, че това е правилният път и поради тази причина и голяма част от нашите кметове и в Изворско, в Въглен, в Любен Каравелово и в Игнатиево са уважавани. Само последните години мога да ви спомена, че в Любен Каравелово, това е трето по големина село, където може би има към вече 2000 родари, бе изцяло подменена водопроводната мрежа за 7 милиона лева. Може би много малко населени места има в България, където всичко това е с изцяло нови водопроводи. Пътищата бяха направени към село Игнатиево и от Аксаково и от Варна. В Игнатиево също се прави пълна подмяна, някъде към 20 милиона се вкарва в селото, в града, за подмяна на водопроводи и нови канализации. Пътищата се направиха по селата във Въглен. В момента пътя към самото населено място е направено това, което кметът е искал да един добър кмет за мен. Също
правим с него добра организация. И виждате в домакина, който е Иван, може би най-активният кмет в нашата община. Благодарение на това, че той почти всеки ден е с нас, ето и тази зала е направена като най-вече за хората, за срещи, които се правят тук и събиране в населеното место. И това е като цяло нашето желание да работим и да помагаме колкото можем на всяко населено место и да се подобрява работната среда и хората по-лесно да си намират работа. Нали, това, което е заложено в уста. Така че аз подкрепям напълно, по всяко време съм на разположение на Митко и на целия екип, който е на Сдружението и пожелавам успешен път и лека работа. Благодарим. Така, аз искам сега вече да минем към основната част. Благодарим на Петър. Петър, който е винаги идеен и винаги си отзовава, когато има нужда. Така, същото мероприятие, както знаете, е организирано от така, че извинявате, че ще бъде за гърба ви и се наложи тук да показвам. И организирано от Национална конфедерация на българските власти родари. Това е една организация, която е направена в последствие след решение на много хора от много населени места и много организации, които искаха да се обедини в едно. В момента обединението, което сме го направили, членове на управителния съвет и контролния съвет искат да ви представя председател съм аз, Димитър Иванов Димитров. Председател също на Сдружение Родари, който участва в управителния съвет на самата организация. Втори заместник председател е Иван Василев. Той е председател на Сдружение Нови Родари от Велико Търново. Трети заместник председател е Иван Минчев. Той е председател на Сдружение Родолюбци 22. Родолюбие 22, град Девня. Това сме управителния съвет на Конфедерация на българските власти Родари. Оттам нататък преминаваме към контролния съвет. Контролния съвет Стиляна Неделчева. Стиляна Неделчева. В момента те имат са регистрирани Сдружение Гласът на властите Родари в България и Европа със седалище в Разград. Представител от Разград. Тя е председател. Членове на контролния съвет Стефан Добрев, участва в Родари. Той е от Виена. В Виена живее, бизнесмен и е от Руси, от област Руси. Продължавам напред, така без очевачета, извиняйте. Третия е Добрин Йорданов. Добрин Йорданов е от Бургас. Той е също в Нови Родари членува и е заместник председател на Сдружението. Така, продължаваме. Добрин Стефан, Иван Карайкова. Иван Карайкова тя е в Сдружение Родари, който е регистрирано в Игнатиево. Това бяха представители на контролния съвет и на управителния съвет. От тук нататък ще гледам да бъда малко по-кратък, защото времето напредва и всички искат да чуят и да се изкажат. Искам малко да наблегна на историческите факти, понеже много се тръби в пространството, всеки втори, трети е станал историк. Това е една кратка история за родарите. Както знаете, след римската инвазия, след римското присъствие, тогава се получава урбанизиране на Траките, тогава всички се сливат по времето на първата българска държава. На втората българска държава основана, знаете, първата българска държава ще се от 1981 година. Ние сме били и сме един като един от стълбовите, които са основали тази държава. Нашите дядовци, ние сме тяхни потомци. Ето къде е тая карта, искам да ви покажа. Погледнете я. Тук е описано история, култура и принос към българското общество на нашата влашка група власти в Родари. Така че ние сме били, ще бъдем и ще бъдем. Така продължаваме напред. По
происход, както знаете, нашият език, ние сме си една ваша група с един език архаичен. Нашият език е архаичен, румънски. Старовлашки. Той е старовлашки, както казват някои хора, като ти езика на нашите дядовци. Той е запазен, защото няма чуждици в езика. Продължаваме напред, исторически така. Занаятите, както знаете, ние сме се занимавали през вековете с овчарство, дървообработка и производство на дървени инструменти. Така че всички това сме запознати, как са били. На места сме били като купанари, на места сме били като бичканари, на места сме били плетенари. Но след 50-60 години, след това започва едно преселение на нашите родари, които вече по географско разпределение, според фабриките, заводи и предприятия, сме изоставили тези занятия и сме тръгнали да работим по тях. Ето това са част от нашите деди, които са правили, нашите дядовци, които са правили и са продавали във времето. Култура и традиции. Знаете, че нашите традиции и култура са близки до българското общество и които постоянно така обичаи си също така нарече. Имаме и специални обичаи, които ще нагледим след това на так. Това са един влашки танц от Великотърновския край, които на времето се изпълнява на нашите деди. И тук искам, моля на всеки да си изостри вниманието и да погледне и да запомни тая графа. Нека да я запомни, да я погледне. Както знаете, както ви казах, Българската република, тя си има българска нация. Ние участваме в българската нация. В момента сме записани в българската нация като роли. Ще си позволя да се кача тук. В момента на горната това са групите, които основават България. На българската нация. Значи роми, турци, помаци, българи, власи и други. В момента ние сме прикачени и се водим като подгрупа, ромска група. Виждате ли така роми? В момента роми, кардараши, рудари и други. Нашата цел, което го правим в момента, което всички искаме да постигнем обединени, да излизим от група ромската, ето тук рудари, самоли, купанари, мечкадари, плетенари. Да излезем от тая група и всички да се присъединим рудари, да влезем в вашата група. Ако ние сега не се умеем да се обединим и да покажем, че ние рударите сме подгрупа на вашата общност, точно за това правим тая първа конференция, именно да се обединим, да бъдем всички заедно, като неправителствени организации. Една такава еднографска група, която смени, която се различава по език, традиции, обичаи, култура, поминък. Моето уважение към ромите, ние живеем заедно, няма нищо общо към тях. Ние просто към самите институции, които са в нашата държава, искаме да нагледим, като след това за цел, след като се обединим, ще имаме една декларация, която ще пусне до всички структури. Трябва да достигнем до всяко едно населено място, до всяка една махала, където живеят наши родари власи. Ще направим една декларация, която ще я спустим всички тогава заедно под егидата на организацията. Искаме, макар и другите организации, да я спустим към Народното събрание, Министерския съвет по етнически демографски съвети и към Българска академия на науката. Да може хартата, която в момента в България си говори и си тръгва, да бъде променена и ние да минем именно към тая група вашата. Действия и стратегии за постигане на целите. Искам само да ви кажа, че преди доста време конфедерацията бяха поканени всички неправителствени организации в България, които съществуват нашите власти. Всички организации имаха покана да
да се влеем в едно, под една шапка, под една идея и под една стратегия. Именно това е една от стратегиите, които ни трябва и целите да спазваме, а именно обединение на организациите и бъдещи симпатизанти, които са като физически лица също могат да членуват. Тук има заложена, има и молби, които искат да кандидатстват, анкети, кой с кого банка, как да събираме. Има и устав, който ще раздадем на неправителствените организации, които желаят да се запознаете с устава. Така че нашата цел е това. И трябва да се разбере, че властите в България сме неразделна част от българското общество. Нашите традиции, бит, култура са тясно свързани и са близки до българското общество. И пак повтаря, ние сме неделима част от българското общество. Искам да ви благодаря, но преди да благодаря, нека само да напомня, че това не е политически проект. Никой в момента на нашата конфедерация, защото много хора не питаха, господин председател, това политическа партия е основана. Не, ние категорично и ясно заставаме пред вас, няма да бъдем обвързани с никакви политически партии и ние не сме политическа партия. Ние сме Национална конфедерация на българските власти и лотари в България, която се стреми единствено да се покажем и да застанем на мястото, което ни се полага. И се надявам с ваша помощ, с наша помощ, всички заедно да бъдем така че с политика ние не се занимаваме. Занимаваме, всеки си има пристрастия, всеки си има симпатии, нека да се работи по съвест. Ние ще наблегнем в неправителствения сектор. И имаме един апел, имаме един девиз в нашата организация, която е заедно сме силни. Бъдем ли заедно, ще имаме успех. Така, апел към всички. Заедно сме силни и напред успех към всички. Благодаря. Преди да постановим за кафе пауза, иска някой да допълни заявлението да членува в конфедерацията, аз ще кажа нещо друго. Малко ще поправя нашия председател. 20 години правим декларация, още сме тук, не ме състоянство. Декларация не решава проблема. Говоря сериозно. Ако сте сериозни, по окръсти, по области, има сериозни хора. Хващаме се, правим една петиция. Петиция само. Петиция. Ние сме доста кметове. Кмета на общината също тук е за нас. И тази петиция е постигна в Народното събрание. Само така може да се отделим като отделна политическа група. Иначе нашия живот свършва след нас, още 20 години ще правим декларации и пак ще няма да стане. Обявяваме пауза в момента. Миксна се там, вода и кафе. Ако обичате, говорете. Кафе пауза.
специално за това, което правим. Всичките санкции на Европейския съюз не можаха да регулират планове с Турцията и тук обаче. Искам да представя двама колеги. Марин, моя приятел, безборица Петър. Пак Катерина на Косово. Колегата. И тук да представя от свобода и достоинство Иван Пенчев. Навърша, знаете навърша. И Иван Бачев също, от Белослав. И искам да дам думата вече на членовете на управителния съвет. Първо на Иван Василев, вече сериозно, да каже няколко. Здравейте всички. Само искам да продължавам мисълта на господин Димитров, че един такъв факт абсолютно неоспорим. До 1968 година в личните паспорти на нашите предци имаше графа народност. Не етносия, както казваме, а народност. Аз се спомням много добре, в тази графа моите родители бяха писани влак в Инди. Нито цигани, нито цигани. Освен това, на лице е дипломата на нашата колежка Мария Василева, където от 4-ти клас, където пак пише народност, латин. Така че ние не искаме нещо нито незаконно, нито нещо сложно, просто да се възстанови това нещо, както се е било до 1968 година, когато са наводили власти, и да си бъдем това, което ние всъщност сме. Ние сме част от нашата общност и нямаме нищо с романския етнос, с ромския етнос. Те самите, ромите, нас не възприемат като част от себе си. И това е основа в нашето село. Имаме цигани, българи и власти бяхме. И никога циганите нас не са възприемали като част от тях. И предполагам и по всички останали села на всяка есия така. Да не говорим, че имаме сериозно различен носи и традициите, абсолютно различни хора са от нас. Моето уважение към всички абсолютно приятно, на самите цигани няма да е приятно да им кажа, вие сте власт. Всеки се определя като такъв, ние се знаем генетически какви сме и просто искаме да си възстановим това, което е било, да не говорим за това, че в общинските документи нашите дядовци, прадядовци, баби са вписвани в графа народност като власт. Така. Няколко думи искам да кажа за устава ни. Той почти по нищо не се отличава от уставите на сдруженията с нематериална цел, на останалите нестопанска цел. Има единственото, което е така по-различно, е, че при нас могат да членуват и хора като лица, частни лица и сдружения. При кандидатстването на сдруженията има по-специална процедура, която е описана в устава, всички са грамотни хора, като една от целите в устава ни е описано подпомагане на жителите от селските райони и на младежите. Това са едни от най-така социално уязвимите елементи в страната ни. Още повече, по-голямата част от нашите хора живеят по селата и това е една от основните цели на тия хора чрез програми, чрез обучение, да им се помага да могат да се реализират в живота и да оцеляват в настоящата действителност. И друга важна цел за нас е, както и при всички останали наши сдружения, да се популяризира и разпространява нашата култура, остатъците от нашата етнография, които са наистина много малки и трябва да се положат сериозно усилия това нещо да се запази. И последно искам да кажа какво наложи създаването на нашата конфедерация. Аз забелязвам през последните 4-5 години събуждане на нашите хора, сериозен интерес към
това, кои сме ние, къде идваме, към нашата култура и вид. И съответно се появиха доста НПО-та наши влашки, не малко. И ние решим, но всеки си действа както той си знае и някой път се получава даже противоречия между различните сдружения. И за да няма такива противоречия, ние решим всички тия горе и ето се казва да пеят в един глас. Господин Димитров каза, че бяха поканени всички сдружения, в крайна сметка 3 сдружения създадени тая конфедерация, останалите искат да видят достигнем какво ще се получава татата и след това може би ще се включат. Това си е тяхно право, както решат. Но ние имаме амбицията да създадем навсякъде структури в цяла България и ще го направим това нещо. Иска се много работа, но тази работа наш чат, ето се казва. Ще го направим това. Просто главното е хората да ни повярват. А хората ще ни повярват, когато видят, че ние наистина работим за техния интерес. От нас зависи всичко това нещо. Това е което имам да кажа. Благодаря за вниманието. Няма да кажеш нещо много, нали? Стиляна? Система. Първо искам да благодарим на Домакина, че посрещна така топло в негова територия и на екипа, който ми помогна за организиране на тази среща. Аз съм Стиляна Стефанова, председател на контролната комисия към конфедерацията. Тук колегите председател, заместник председател добре изчерпаха нещата относно дейността на конфедерацията, но от мое име бих казала и бих приветствала тази дейност, защото това е една първа среща на сдруженията, на организацията, казано така на маса, на кръгла или на дискусия очи в очи и заедно с вас да решим и да тръгнем по задачите, които сме поели относно идентичността на нашия етнос. Първите крачки, които ние може би правим сдружението от няколко години, това са да покажем вида, културата и езика на нашия етнос. Опитвахме с разни мероприятия, които в един момент се прави, защото първото нещо, с което един народ се отличава, това е неговия майчин език, неговия вид, изкуство и култура. Дори радваме се, когато между нас ние успяваме да покажем или така като официалните гости, които показваме в момента и на които им благодарим, че са до нас, че ние в нашия етнос имаме хора от високо ниво, като кметове, като творци, доктори. Това е нашата гордост на етноса и ние трябва да се гордеем с това и колкото можем повече да покажем и самите да подкрепят тази дейност. Тук ще подчертая, че между нас имаме един скулптор, творец наш Илин Георгиев, който искам да го покажа, защото малко или много той е наша гордост. Имаме и други художници и отзад е поставена неговата изложба, която може после да я видите. Това е, което искам да кажа от мое име. Благодаря на всички, които подкрепят тая кауза. Няма граници, няма препятствия. Хората, които желаят да работят в тази посока, да нас спре, защото почти голямата част от народа сме навънка за граница, но това не ни пречи да сме тук заедно с вас, заедно с нашия народ и да се борим за нашата идентичност. Благодаря ви за вниманието и да продължим смело напред. Когато се приемахте конференцията, много съм доволен така, че има от различни области на България. Хубаво е да кажа, аз съм Стефан Добрев, от живия първенството в Виена, от Русенска област. Нали, строителен предприемач съм. Коя област? Русенска област. Значи, просто уважихте мероприятието и че така постепенно започва да нашите хора да се събират и да направят не е така само на регионално ниво, а вече и на по-голямо
да може да се направи по-голяма структура в цяла България. И за мен това е много така, как да кажа, като един крайъгълен камък, който да се тръгне от тук за напред, за да може да стане първо постепенно да се върти и не само да може и хората от нашите, които са бизнесмени, да се съберат и да направят така, че да може по-подесно да набираме път към развитието. Аз за мен искам предимно да напрегнем на образованието. Според мен, моето мислене, образованието е, може би, на първо място, за да може да тръгнем в правилата си. Благодаря. Няколко думи от Добрин Федоров от Бургас. Здравейте, Добрин Федоров се казвам, от Бургас. Благодаря на представителството на Дмитър Димитров, на всички в тази зала. Най-вече на вас, защото всички тук, които сте дошли, хвалят бюджета с някакви будни граждани, искате някакви промяна. Тази промяна къде идва? Тоест, ние не сме важните в случая, които зададоха тази конфедерация. Тази конфедерация, това сте ви. В случая тези, които трябва да направим нещо, това сме всички ви, защото, примерно, ние се откажем някой друг трябва да дойде. Защо казвам това нещо? Защото всеки иска някаква промяна. Най-вече промяната заедно са от този срам, който ни казват някакви цигани. Аз не веднъж съм го чул, че са цигани. Не веднъж не съм казвал, че нищо не става от нас. Пък отстрани погледнато и аз съм влязал на хора, които са почтени, културни и работещи. Не съм видял от нашия етос, който наистина да има задни мисли и пък примерно, който има някакви съображения за тази работа. И това е целта при мен. Аз кажа, от дете съм се запалял и от дете съм се стимулирал, тъй като съм прочел историята на България и на нашия етнос, че ние не сме цигани, няма нищо общо с циганите. И целта ми е това да покажа, да върна своето самочувствие, да почитам тези занечи, които могат, които се съсълват и да ги уважаваме най-вече. Това е основната цел, която искам да направя аз специално и затова всички движения и организации са обединители, да може да го покажем, да видим и да разберем, че ние можем да постигнем и че сме на цяло. Сега ще дам думата за приветствие на гостите, ако обичате микрофона. Добър ден на всички гости, присъстващи тук в залата. От името на Сдружение Прегръдка съм тук да предам това благодарствено писмо до председателя на Конфедерацията на български власти в България. Ние, Сдружение Прегръдка, подкрепяме вашите идеи и цели, да бъдем полезни към обществото, защото ние хората сме народа, да бъдем силни и единни, защото
подава властното население съвместно съдружение ние прегръдка град Варна, област Варна, приветстваме инициативата. Днес, 10 август 2025 година, неделя село Изморско, община Аксаково, област Варна, да се проведе тази първа национална конференция на властите водари, живеещи в страната и в чужбина. Подкрепяме замисъла на срещата да се разглеждат и обсъдят актуални проблеми и въпроси, касаещи хората от този етнос, с поканените гости и делегати от цялата страна. Това е първата конференция, на която ще се вземе решение за насилна обединена дейност с координатори от почти цялата страна за постигане на целите на действането на федерацията, за общо благо и определение на идентичността на хората, определящи се като власт и водари, и за активното участие в живота на страната като български граждани. Първа голяма стъпка за приобщаване и взаимодействие и призоваване за всеобща обществена подкрепа с послание за единство, взаимопомощ, равнопоставеност, солидарност и обединение. Един народ, една народна с традиции, бити, велича и такава, каквато е силен народ, който ще остави трайен спомен за поколенията. Самото село трябва в общината Търговище е ярък пример за мирно и хармонично етническо съжителство в години. Нека здравето, взаимопомощта, разбирателството и дълголетието са вашите телодно приведени. Благодарим за официално вкладената покана по Сдружение на Националната федерация на българските власти с председател господин Игнатиево и сме готовност за съвместно реализиране на благородни и добронамерени цели идеи за културни, просветни, благотворителни, социални и човешки събития, за да постигнем толерантно взаимодействие между различни дейности, съхраняване и разпространяване на традициите, за тях обичаи, фолклор и рецепти на етническа и християнска сложност в Република България. Констатацията е тази, че ето тук кмета Стоилов, заедно успоредно с другите кметове по общините, констатираха това, че имаме условия за развитие. Тоест, кмета Стоилов споменава, че имаме училища, читалища, инфраструктура. Кметът Димитров, кметът Игнатиев постави съществено проблема в какво се състои. Той го обоснова с исторически факти и неща от реалния живот. Иван Василев също така да уточни пак подробно и професионално. От тук нататък моето мнение, аз съм едновременно и заместник председател на Сдружение Обединени български власти, което основната цел беше да привлечем интелектуалци или хора, професионалисти в областта си, успели хора от нашия етнос, чрез които хора да може да мотивираме останалите. Защото констатация също е тази, че в нашето общество има голяма липса на ентусиазъм, на родолюбство. Тоест, фактор, че това не се развиваме, не успяваме от толкова години. Имаме примери дори от комунизма, има личности от комунизма, които са лежали в концлагерите, за това, че са опитвали да провокират това самосъзнание и не са били подкрепени. Имаме примери от демокрацията, и това са живи примери пред нас, които са успяли, които са целяли също така тази маса наша да се самосъзнае. Но факт е, че не се случило. Вече колко години станаха от началото на демокрацията до сега. Нашият път е прикрепен, нашият път е предложен с подигравки и подмятания. Ниски интерес. На какво се дължи това?
Чисто психологически има обяснение, като народна психология, има обяснение на какво се дължи това, но това е задача на етнография, етнолози, народопсихолози. Има и леки за това как ние да преодолеем този срам от сами себе си. Това малко за мен крайно казано, но така разсъждават робите. Това, че не искат да надигнат глава, това, че се отричаме сами себе си. Има подобни вицове, как примерно в различни държави, в Ада, в Казана, над всеки един казан има дявол с вила, който попутва тези да не излязат от Ада, на българския казан няма нужда. Не страдаме от това, сами себе си се избутваме надолу. Това е психология, която е наследена от 500 години, повече състояние такова на родствено количество. Но ситуацията е тази, че трябва някакси тези хора, с които сме се нагърбили, дори на сила, не на сила, дори и неискано така от нас, не искам от нас труд, ние сме се нагърбали с него, да ентусиазираме обществото, било то млади или възрастни, трудна задача. Начините са тези, колкото по-образован е човек, колкото повече опознае историята, личната си история, колкото по-всеобхватен в разсъждението и в проблема, да може да погледне от различни позиции, някакси ще си му даде отговори. На какво му е нужно това? Всеки ден се пита за какво ми е нужно. Аз и другите се сблъскват с тези неща. На никой му трябва. Сега, ако погледнем, тук сме половината от залата, можеше много повече да я напълним. И аз като преподавател, примерно на изобразително изкуство, виждам слабия интерес. Специално от наши деца от етнос, няма нужда. Това е обща болка за тази всеобхватна мощност, която е обхванала въобще България и въобще държавите. От тук нататък плановете на конфедерацията има такива принципи, те са създадени, обмислени си, трябва да ги следваме, но няма как без хора. Защото малко или много след известен труд ще загубим ентусиазъм и ние. Аз сме длъжни, поне ние тук, хора, които реагираме с образование, сме длъжни да дадем своето си. Браво! Колежки. Двете. Някой от вас иска нещо да каже? От арменската общност. Здравейте, приятели! Аз съм представителен член на български родолюбци. Така заявен председател на български родолюбци. От името на нашата организация ви приветстваме с обединението ви, както и в това, че радеете за просперитета и благоденствието на нашата страна и с радост ще работим заедно в обществени и културни мероприятия и ще подкрепяме вашето начинание духовно и присъствено. Напред вас сте ударени и успех! Здравейте първо на всички вас и родителите. Ще взема микрофон малко. Димитър Димов съм аз. Активист съм като цяло на конфедерацията на Сдружението на
че виждам интерес като цяло. Пожелавам на господин председател на Конфедерация на властите Родари България успех и разчитайки от моя страна, че ще трябва да спорта мога. Като цяло казвам успехи на Силяна Неделчева, на Иван Василев казвам, на Стефан, на Добрин казвам, на Бати Иван казвам Бати Иван Хиличев. Така, като цяло познавам тия хора от 4 или 5 години, но днес имам чест да се здрависвам с тях и ви казвам успех от тук нататък и имайте моята подкрепа като цяло. Благодаря. Гостите днес за да се изчерпва желание да дадат. Красиво, майка, моя приятел. Красиво, нашата обичана приятел. Той трябва да даде песни. Добре, приятели са наши и приятел. Красимир Иванов Костов, аз приятели са. Ние също подкрепяме идеята на председателя на това дойдохме. Преди 7-8 месеца бях на национална конференция в София на ДПС Ново начало. Тогава аз казах, че има и власти в тази държава. Тогава господин Пеевски каза, че има и власт. От толкова години той посочи, че има власт в България. Той ми така знае. Успех ви да. Вече няма нищо. Така, тук всички в залата, всички ми познавате. Знаете, че аз съм от Сдружение Прегръдка и помагам на всички хора. За нас етноси няма. Тук сме за следното. Искам да кажа следното, че за нас етноси няма. Ние се борим с институциите и самата държава. Тук няма дискриминация. Моля да бъдем единни и да се уважаваме и да си помагаме взаимно. Иначе управия няма. Ние държава нямаме, ние сме хората тук. Благодаря за вниманието. Аз съм Тодор Иванов. Просто не съм никакъв лидер на конвенция, но привих голямо желание за един мой кръстник, Тодор Димитров. Така не да сме. Благодарение за него, Тодор Димитров. Аз съм Тодор Димитров, митнически водител. Поканявате при човека, той е също много надъхан, патриотичен, в себе си, от природата си, както и аз. Но много съм възторжен от това, че разбра, че това предаване се подаде по българската телевизия. Леко ме радва много. С тази богата възможност искам да изразя два апела да дам. В смисъл така, чувам от нашите единици, така, отделно какво жени на обществено място, било мъже, дайте изражение как се изразява, да ни потребяват нашия език. Примерно, не бъдат точно конкретен, говорят за мъже си казват цигава мира. Просто не бих искал апелно към тях да кажат моя мъж, нали? Или пък жените да кажат моя мъж, мъжете обратно, да кажат вас съмя, време, а те просто на обществени места казват това, което сами си дали камера цигава мира, циганка мира. Това е си просто работа, че това предлагаш да бъде това влиза. Нека цигава мира да разбира.
почетка, доста храна, диета. Искам само да направя едно съобщение. Може ли? Може ли още да имаме? Искам да направя едно съобщение, това е малко тъжно и е молба по-точно. Искам да помоля евентуално всички организации да съберем средства за едно дете, което спешно се нуждае от трансплантация на бъбрек. Той е изоставен на 3 години от майка си. Събирайки пари, успя на 100% на 14 годишно момиче. Тъжно е, че майка му обещава за бъбрек, а сега искат пари, вместо много пари. Това дете има нужда да живее. Искам да помоля всички организации, които могат, имат възможност, има малко ресмети да раздадат по хората, които желаят да могат да направят някакви дарения евентуално на това дете. Тъжна критика е. И те се организират трансплантация за бъбрек по един ден. Тя е само сидна, обаче той свършва. Казват за апаратурата, че микрофоните ги се чуват добре. Може. Молбата ми е, приключваме с това по организации, по села, по областни, ако някой може да направи някакви дарения и така нататък. И също пише на големите фирми, ходим по телевизии и сме решили да направим възможно да се случи на трансплантация. Да, има навсякъде има разпространено, това е детето Виктория на 14 години. Така че вие... Благодаря. Няма значение. Виждате лица организация. Има малко изметки, тук някой е заинтересован, някой да раздаде, някой да направи има. Така че благодаря ви предварително. Тия за дарение има ли? Тия за дарение. След като някой желая да се... Да, който може, който има възможност и който желая издължително. Ние продължаваме да събираме възможност, колко може. Нека да продължи колегата емоционално. Направите списък на дарителите. Там седете и направите списък на дарителите с имената, който иска. Седете. Момичето е подписано без, нека да седи там. Там да седи детето добре. Наистина неприятна история. Ако можем да помогнем, който може да помогнем, това дете да се осъществи тази трансплантация. Така, колегата емоционално направи много. Затова трябва да се помагаме, затова трябва да бъдем единни. От тук нататък аз наистина имам апел към всички, който прецени, че сме тръгнали за добра кауза, да работим за добре и просперитет на нашата общност. Нека да заповяда, да участва не само юридически лица и издружения, може и физически лица, така че сме готви и казвам, заедно сме силни. Ние сме в момента полагаме основите. Ако ние ни съумеем да положим основи на една къща и младите да поемат след нас, значи се едно сме изоставени. Пожелавам ви хубав ден и заедно сме силни. Пак повтарям. Скарайте,